тук при нас е академик Светозар Недев от Стара Загора. Вие сте в залата, в която днес ще открием изложбата, наречена "Абстракция, която те кара да мислиш". Светозар Недев е познат на много хора в Свиленград. Той е участвал тук в други арт-събития. Също негова самостоятелна изложба откриваме преди няколко години. В пленер е участвал, даже мисля, че двукратно. Или не? Да. Пак ще го поканим. Въобще, Светозар Недев е една личност с богата емоционална душевност, която вие виждате в картините. В тях няма много конкретика. Това е абстрактна живопис. И всеки от вас може да си намери нещо, да почувства нещо. Абстрактната живопис дава свобода на всеки да преживее нещо свое, гледайки картините. Искам да кажа няколко думи за Светло. Той е магистър по живопис от Националната художествена академия. Член е на професионалните художници на Русия, също на Art International Group, Англия, Лондон, също и на Съюза на българските журналисти. Светло има над 40 самостоятелни изложби, участвала и в множество общи изложби с други колеги в България и чужбина, множество пленери. Той е основен организатор и куратор на арт-пленера в Мъглиж. Как се казваше името на... Изкуството на Мъглиж. Изкуството на Мъглиж. Също и на... Безгранично изкуство Стара Загора. Безгранично изкуство Стара Загора. Въобще е един човек пълен с живот, енергия и осъществяване, изразяване на тая енергия с изразните средства на живописта и фотографията също. И тук виждате картини, които са най-различни размери, едни свободни техники, едни експлозия от избухващи емоции, избухващи. Някъде се виждат къщи, леко загатване на човешки образи, но нищо не е конкретно, нищо. Сякаш художникът търси връзка между духа и материята и в едно постоянно изразяване на усещанията си. Но аз искам много повече той да ни каже за картините. Добре, Ива. Говорете за този изкуствоведски анализ на адхок. Така че всичко беше казано точно от теб. Първо, добре дошли и благодаря ви за вашето присъствие, приятели. В този горещ ден, един от най-горещите в България в момента, 40 градуса. Така че голяма благодарност към всички вас, че сте тук първо. Името на логото на тази изложба, под чието лого всички картини са подчинени, причупени, ако забелязвате, нямат заглавия, имат само номера. Номерата са за цените, да не бъркате, нали? Да не си купите малка картинка за много пари и голяма картина за много пари. Но изкуството, което ни кара да мислим. Всяка една от тези работи, които ви са пред вас, които са експонирани в арт-галерията, художествената галерия на Свиленград, носи това име. Всички те интерпретират тази теза. Тезата за абстракцията, която се счита за върха на черешката на тортата на живописта и на световното изкуство. Поради един много прост факт. Липсата на реализъм е нещо, което не те ограничава. Абстракцията те кара, както каза Ива, да мислиш свободно, да си представиш какво съм искал да кажа и какво всеки вас като зрител е видял
или не е видял, ако моето и вашето мнение, виждания съвпаднат, ние мислим по един и същ начин, гледайки една творба, това е чудесно, благодаря за което, но не е задължително. Даже бих казал, че е желателно да мислим по различен начин. Така че абстракцията наистина е нещо, което прави гимнастика на мозъка, на емоцията, на чувствата, на всеки един от вас като зрители. Тук какво да кажа, аз наистина се представям за трети път, или как, може и за втори. Трети, ако считаме участието в изложбата на пленера, значи трети път. Да. Един път съм участвал в този прекрасен пленер, ма поканиш втори път, ще дойде до порядие. И така, въпреки че правя два пленера, както каза Ива, какво да ви кажа, приятели? Ако някакви въпроси имате конкретно за картина, ако някаква емоция, която в момента се блъска във вашата душа и съзнание, искате да я интерпретираме заедно, с удоволствие бих се съгласил, даже да напоканиш на чаша видео.